Здравейте и добре дошли във втория епизод на Weekly Tech, където ще ви покажа новостите в света на технологиите. AONeil се фокусират на ретрокултурата с техните нови конзоли. AONeil е пионер в handheld Windows системите, захранвани от хардуер на AMD и Intel. Спускането на пазара на Steam Deck и по-късно системи като ROG Ally и Legion Go, компанията се оказа в трудна позиция. Производителите от Китай на handheld компютри търсят алтернативни начини за продажба на продуктите си. Идеята на AONeil е да погледне в миналото. Артър Джон, главният изпълнителен директор на компанията, излезе с нова серия устройства, наречена Remake. Тези продукти са проектирани да предлагат модерен хардуер, но техният дизайн и естетика са извлечени от ранните дни на конзолния пазар. Идеята ще започне с преносими мини компютри с специални издания, които напомнят на началото на 80-90-те години на миналия век. AONeil подготвя много устройства, някои от които вече бяха показани чрез ликове. Първият продукт е вдъхновен от Nintendo 3DS и се нарича AONeil Flip. Това е модерна интерпретация на отварящо се устройство, което вместо вторичен екран разполага с пълна клавиатура. Тази конкретна система се нарича Flip KB, но има и версия с вторичен екран, наречен Flip DS. Ясно е, че AONeil е правилният духовен наследник на системата Nintendo, но с модерен удар и технология. Няма официална дата за стартиране на системите Flip KB и DS, тези системи ще бъдат официално представени след месец-два, а поръчките започват скоро след това. Steam разкри Deck OLED. Той включва по-голям 7,4 инчов OLED дисплей с HDR поддръжка. Устройството включва нов 6 нанометров AMD APU с кодово име Sephiroth. Поддържа същите спецификации като своя предшественик. Платформата също така използва по-бърза памет LPDDR5 със скорост 6400 мегатрансфера на секунда. OLED варианта въвежда няколко подобрения, като надграден безжичен интерфейс Wi-Fi 6E, поддържащ 2.4, 5.0 и 6.0 ГГц мрежи. Освен това може да се похвали с по-голяма батерия от 50 Вт-часа, но в същото време 30 грама намаление на теглото или 5% и по-ниско генериране на топлина. Разделителната способност на екрана е 1280 на 800 пиксела с пикова яркост от 1000 нита за HDR и 600 нита за SDR съдържание. Освен това 90 Hz панела предлага 110% P3 покритие на цветовата гама. Според Valve само екрана ще допринася за по-ниска консумация на батерията. Актуализираната OLED версия може да се похвали с подобрения радиатор с по-дебел дизайн и въвежда конфигурация с ревизиран вентилатор. Докладите показват, че тази система работи с намалени нива на шум и генерира по-малко топлина в сравнение с предшествениците си. Току-що представената OLED версия ще предлага опция за съхранение на 1 терабайт, което означава очевидна замяна на 512 ГБ на същата цена от $649. Междувременно OLED версията с 512 ГБ ще струва $549, докато сегашната LCD версия с 512 ГБ ще бъде намалена на $449. Модела с 256 ГБ LCD дисплей вече ще струва $400, докато 64 гигабайтовият модел от началното ниво се понижава на $350. Valve увери потребителите, че Deck OLED става съвместим с аксесуарите, предназначени за оригиналния LCD версия. Освен това ще предлага и вариант на лимитирана серия с уникален полупрозрачен дизайн. OLED версията ще бъде пусната на пазара на 16 ноември. Това беше всичко за тази седмица. Благодаря ви за гледането и ви очаквам другата неделя.